това видео ще покажем защо не трябва да се разсейваме, какви могат да бъдат причините и последиците. Има три вида разсейване. Ментално, когато си мислим за нещо. Ръчно, когато правим нещо с ръката си. И зрително, когато не гледаме в посоката, в която се движим. Нека започнем да ги разглеждаме от менталното. При него правим всичко както трябва. Държим си вулана с две ръце, гледаме напред, но за съжаление мислите ни са на съвсем друго място. Ако нещо приятно се върти из главата ни или са ни налегнали притеснения и грижи, в един момент оказва се, че вниманието ни е загубено. А така шофирането става рутинно, което може да бъде опасно. Вторият вид разсейване е ръчното и става, когато ръката не е на вулана, а вършим нещо друго с нея. Дали ще държим чаша кафе или ще усилваме радиото, няма никакво значение, защото ние вече не държим вулана с двете си ръце. И ако в този момент ни се наложи да направим маневра, няма да сме ефективни с кормилото. И третия вид е зрителното. Става, когато погледнем в друга посока. Или в тротуара, или в събеседника на дясната седалка. Често, в желанието ни да сме учтиви с човека до нас, пропускаме важни детайли, какво точно се случва пред и около нас. Риска е голям, тъй като се движим, без да знаем къде отиваме. Сега шофьора ни води интересен разговор с пасажира си, но гледайки в него, рискува несъзнателно, защото фокуса е върху човека, и губи този към пътя. Ако сега автомобилът отпред отнеме предимство, тя няма да забележи и да реагира своевременно. Има ли обаче разсейване, което да включва и трите вида? Това е най-опасното. Използването на мобилния телефон включва и трите вида разсейване. Ръчно – държим телефона в ръка. Ментално – мислим какво да направим с него. И зрително – гледаме в него. Най-лошото е, когато задържим погледа си дълго време върху дисплея. Сега тя гледаше цели 3 секунди. Или по-просто казано, измина 42 метра на сляпо. Представете си каква ще е развръзката, ако се стигне до ситуация като тази. Няма никакво значение какви умения притежаваме, ако загубим концентрация по време на шофиране. Важно е да запазим концентрация и внимание през цялата продължителност на нашето шофиране. Не е лесно, тъй като има много разсейващи фактори, а и ние хората трудно запазваме вниманието си за дълъг период от време. В момента нашият шофьор успява да следи движението както напред далечина, така и назад в огледалата за обратно виждане. Не пропуска нито един детайл сред трафика в средата, в която шофира. Тя ще забележи всяка една промяна на време и такова трябва да бъде поведението на всеки един от нас. Шофирането е постоянно изменяща се среда и е важно да следим за всички промени на време, а не да присъстваме само физически в автомобила. Подарете незабравимо изживяване на ваш близък. Изберете между програмите за тинейджери, безопасно, спортно или зимно шофиране. Ако смятате, че информацията в клипа е полезна и може да помогне за подобряване на пътната безопасност в България, харесайте го, споделяйте го, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, а ние ще се постараем да ви дадем още полезни съвети в следващите теми.